Здравей, щом гледаш това видео, значи вече държиш Devia Pro 4 в ръцете си. В следващите минути ще ти покажа как се свързват слушалките, как се инсталира приложението и как започваш да превеждаш само с телефона си. Стъпка 1. Свързване на слушалките. Когато отвориш кутията на слушалките, те автоматично влизат в режим на свързване. Отиди в Bluetooth настройките на телефона си и избери Devia AI TWS Pro 4, след което избери Свържи се. Стъпка 2. Изтегляне на приложението. Имаш два варианта. Или сканираш QR кода от инструкцията в кутията, или влизаш в App Store или Google Play и търсиш приложението EarDance. Инсталираш приложението и го отваряш. При първо пускане трябва да се разрешиш достъп до микрофона и Bluetooth. Сега накратко ще ти разкажа за режимите за превод в Devia Pro 4. Свободно говорене – 2 уши. 2 души – по 1 слушалка. Всеки говори на своя език. Преводът идва директно в ухото. Няма телефон между вас. Това е най-близкото до нормален разговор. Режим – преводачна машина. Говориш в телефона. Телефонът превежда и изговаря на другия език. Подходящо за гише, хотел, магазин, кратки разговори. Не даваш слушалката на никой. От хигиенна гледна точка това е най-подходящия режим. Слушалки плюс телефон. Ти носиш слушалката. Другият човек говори в телефона. Преводът го чуваш само ти. Ползва се при институции, транспорт, граница. Превод със снимка. Снимаш текст, меню, табела, документ. Преводът излиза веднага на екрана. Готово. Вече имаш всичко необходимо, за да започнеш да го използваш.